Както знаем, на 27 юли честваме празника на този храм. Тогава е Успението на Свети Климент Охридски. За нас, православните християни, смъртта е голям празник, защото човек, особено който вярва в Бога, знае, че отива в Царството Небесно, и затова винаги Успението на светеца е големия празник за храма. И сме решили да го отбележим първо утре в 4 часа, ще отслужим вечерно богослужение, а на другия ден в 8 часа ще започнем утреното богослужение и в 9 часа Светата Божествена литургия. Най-интересното е, че за този празник сме изпросили от манастир Света Екатерина, който се намира в село Българево, частица от кръст Господен, която се съхранява там, и много мощи на светци, от тях Свети Великомъченик Георгий, Света Екатерина, Света Варвара, Свети Пантелеймон и много други, които ще бъдат тук доставени за поклонение на добричли. Всеки, който иска, може да се поклони. Утре с началото на вечерното богослужение 4 часа ще започне и поклонението. Да, 16 часа след обяд ще започне и поклонението на тези светини, които ще бъдат само за 2 дни в Добрич. За това, който има възможност, нека да заповяда. Ако трябва и ако има желаещи, ще задържим и храма отворен до по-късно, за да могат хората да се поклонят. Винаги е добре, когато имаме възможност да се поклоним на свети мощи, защото може директно от самия светец да изпросим милост за себе си, прошка на греховете, здраве, спасение за близките си, защото ние се молим пред светите икони, но когато се молим и пред самите мощи на светеца, това е още по-велико, защото тогава и молитвата е по-близко както до ушите на светеца, оттам и чрез тях до ушите на нашия Господ Бог. Частицата от кръста Господен, която се съхранява в манастира, е голяма светиня за нас. И затова съм изпросил и тази частица да дойде тук в нашия храм, за да могат хората да се поклонят, пък и ние, духовниците, също да се поклоним пред това свято нещо, което не може да се изрази с дума, светостта на този кръст Господен. Много пъти хората, когато се молят с усърдие и с искрена молитва, получават директно чудото, когато се допрат до тази частица. Така че наистина нека хората да заповядат и да се възползват от това, което ще имат като възможност тук в храма. Да се докоснат до кръста Господен и до мощите на тези светци и да отбележим заедно празника на Свети Климент Охридски.